Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Мартин Литов се интересува от присъединяването на Ауди в Формула 1 през 2026 година, като задава една серия от въпроси, дали не закъсняха с този ангажимент към най-популярните пистови състезания. Не трябваше да губят време, може би, с участие в Формула Е. По какъв начин може да се развие техния проект? Мерцедес през 2010 година използваха германски пилоти. Как изобщо ще бъде ли под някаква форма така споделяна информацията и разработките изобщо с Порше, ако те влезат в Формула 1 и дали ще има изисквания към FIA отборите да използват системи за задвижване на 4-те колела, предвид системата Quattro, която е емблематична за марката. Значи, Ауди, според мен, много внимателно преценяват всяка своя стъпка. Те направиха изключително представяне в състезанията за издръжливост в 24 часа на Люман и с бензинов и след това с дизелов проект. В Дакар опитаха с една изключително интересна разработка, за която писахме подробно на сайта, мисля, че и в списанието ни имаше подробен материал за това какво прави Ауди. И сега при формирането на новите правила за 2026 година, компанията реши, че това е един много удобен момент, в който да влезе във Формула 1, защото правилата за Формула 1 за 26-та година са такива, че дават възможност на Ауди да покаже най-доброто от своите технологии. От една страна, използването на синтетични горива, защото целият концерн работи много активно в тази сфера. Работа на двигател с вътрешно горене, но с синтетика, с гориво, което не се извлича от земните недра, има много по-ниски нива на вредни емисии, много по-ниски от това, което при синтеза на горивото се извлича от въздуха. Аз мисля, че сме говорили много подробно по тази тема. Така че от тази гледна точка Ауди са в позицията да искат да бъдат част от Формула 1, за да показват именно тази част от техниката си. Другата сфера, в която Формула 1 ще се развие, разбира се, електрическата компонента в задвижванията, която ще бъде 50/50 спрямо двигатели с вътрешно горене. Много напълно електрически автомобили има в момента в спортната гама на Ауди и комбинацията от тези елементи е добра за тях като платформа, на която да направят общо взето цялата си стратегия за представяне на бранда в следващите поне 10-15 години, от 26-та година напред. Сега, дали са закъснели с влизането? Според мен не, защото до 26-та година има достатъчно време. Те купиха, вече 15% ги платиха в Заубер, започват да преизграждат практически това предприятие, което е с технологии, с много съоръжения още от епохата на BMW. Постепенно всичко в тези 2-3 сезона, или ако броиме от 24-25 два сезона и настоящия два сезона и половина, те имат време да изградят отбора като състав, като структура, като начин на работа от една страна. От друга страна да сменят съоръженията и те да започнат да работят, защото все пак е необходимо време. Нали? Примерно сега при стартирането на нови аеродинамичен тунел на Макларен или този на Астън Мартин ще са необходими 6 месеца, за да дадат добри резултати. При Ауди, при една подобна промяна, макар че тунела в Хинвил е доста по-нов и по-добър от тези, които имаха Макларен и Астън Мартин до момента, Ауди, според мен, много внимателно преценяват всяка своя стъпка и инвестицията, която правят в бъдеще. Доколко успешен ще техния проект е, според мен, много прибързан, много трудно, може някой да каже, на фона на това, което в същото време ще готви Хонда, в същото време ще готви Мерцедес, какво ще се получи от комбинацията Red Bull, Powertrain, т.е. техния собствен екип, който те изградиха, взимайки една най-малка част от топ инженерите в Мерцедес, с Форд е вече следващ интересен въпрос и къде точно ще се впише Ауди е наистина много-много любопитна тема.
Що се отнася до пилотите, мисля, че е доста рано да се говори за това, кои да бъдат ангажирани, дали да бъдат германци, по какъв начин изобщо да се развива отбора в тази платформа. Много активно, примерно, се говори, че Сайнц ще бъде един от техните пилоти, предвид добрите връзки на баща му, на семейството с компанията Audi. Интересно и кой ще бъде така основния подкрепящ от финансова гледна точка фактор извън самата компания. И на последно място, що се отнася до това дали ще има евентуално при влизане на Porsche някакво общо действие на двете компании, на двете марки под шапката на Volkswagen. Ако изобщо Porsche влезе във Формула 1, по-скоро не. Значи още когато много активно се водеха преговорите за това Porsche да стане партньор на Red Bull с 50% участие в целия отбор, беше много ясно изразена позиция от страна на Audi, от страна на целия концерт и от страна на Porsche, че те няма да работят по един и същи проект. По-скоро ще са конкуренти, така както са в една най-малка част от автомобилните дистанции в миналото. Това, че шапката е една и съща, примерно при Brembo и AP Lockheed, също една компания, обаче има едно изключително интересно съревнование между тях. Така че там няма да има пряка връзка между двете компании, ако изобщо, пак казвам, Porsche влезе във Формула 1, което изглежда все по-малко вероятно да се случи. Защото техният проект евентуално беше свързван сега с McLaren. McLaren по-скоро също се ориентира към Honda и да видим дали изобщо ще има подобно развитие. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.